Здравейте, приятели! Аз съм Мими и вие гледате 16-ти епизод на Отслабни с Мими или 11-та седмица на моята диета. От Коледа започнах леко ограничаване на храната и от 108 кг тогава смъкнах на 102 кг и половина на 5 февруари. Тогава започнах моята диета от 1400 килокалории, която ми беше предписана от диетолог. Който желая, може да ме последва и в диетата, и в този канал. Започнах тази седмица, изминалата седмица, с 91 кг и 9, а днес, 22.04.2024 година, съм точно 91 кг. Тоест, свалила съм 900 грама за една седмица. Ритъм на губени на килограми започва леко да се забавя, но това е нормално. Колкото повече килограми губя, по-малко килограми на седмица ще губя. Разходките тази седмица бяха 5 от 7 пълни. Времето беше хубаво тази седмица, но в семейството ми има болен човек и в 2 от дните не можах въобще да изляза навън. Събота е и съм отново на разходка. Леко ветровито е. Там в далечината се виждат Алпите, където има повече сняг. А най-високата точка, заснежената вляво, се казва Роча Мелоне и е 3484 метра. Нещо такова беше. И сега искам да ви покажа какви прекрасни облаци има тук. Които са и леко над мен. Надявам се да не завали. Чао, чао! Днес, понеделник, времето тук се застуди, навън е само 5 градуса, вали и като дишаш, направо ти излиза пара от устата. Цяла зима беше топло, а сега реши да става студено. Дано времето все пак да се оправи. Как се храних тази седмица? И тази седмица имаше ловартин или тъй наречения дихмел, а така също и див чесън или наречен още левурда. Ще има от тях и за следващата седмица. Продължавам да хапвам пилешки или свински пържолки, немазни, разбира се, с салата и по-малко паста на обяд. Тази седмица реших да си направя домашно сирене с лимон. И ще ви оставя да видите какво сирене се получи. Така, исках да ви покажа, че нищо не се получи. Гледам аз напоследък, YouTube все ми препоръчва едни видеа да се прави сирене с соса от изтискания лимон. И аз така направих. Слагат, гледам червен пипер, сложих и аз. Дори сложих тук 3 пръчици мащерка. Такава домашна в сандъч имам си гледам. Варих, ами да ви прича на пресечено млякото. Само някакви манинки парченца. Та, въобще не вярвайте в интернет какви глупости ви говорят. То е като да си прочистиш каналите, запушените канали от водата, сода да им сложиш и да ги изчистиш. Дрън-дрън, чепляс. Нищо не става с лимон. Млякото, нищо. Изхабих го. Обаче, сирене от тая работа няма да получа. Следващия път ще гледам да си купа някой домашно краве мляко тук от производителя, къде има. И да си купа и калчо или как се казваше там, дето се прави сиренето и да го направя както трябва, не с сок от лимон. Нищо не става. Дейте да вярвате на глупостите в интернет. Да, мили хора, не вярвайте на всичко, което пише в интернет или видите в някое видео.
Аз само се чудя как хората се хващат на тези неща, че и аз дори се хванах. Та чак и моцарела от лимон видях да дърпат и така да опъват в едно видео, както и аз съм опъвала, когато съм купувала истинска моцарела. А може и с домашно мляко да става номера, не знам. Ще трябва да пробвам да изхабя още малко мляко. И така, рецептата за вас тази седмица е паста с аспаржи. Отново ще ви оставя да гледате как се приготвя. 7-8 минути нарязаните аспаржи минават през микровълновата. 7-8 минути прекарваме аспаржите в микровълновата фурна, за да се станат по-мекички. Докато аспаржите са в микроволновата фурна, приготвяме лука. Имам си помощник днес. Моят съпруг. Аз го снимам. След като аспаржите са готови, включваме водата за пастата и добавяме аспаржите. Малко да се запържат лукчетата и след това добавяме аспаржите към лука. Лекичко да се задушат. Малко се притискат, за да станат на кашечка малко. За момента сме изключили котлона с аспаржите и след това, като стане готова пастата, ще я добавим. Слагаме и пастата да ври. От време на време разбърквате пастата, за да не се захмани. Ама така, вероятно, защото има сол. И съпругът ми каза, тази паста трябва да я вариме 10 минути. Да остане пак леко коравичка или ал денте. 4-5 минути преди края отново се включва аспаржите да се задушат. Ето сега и номера да ви кажа, добавя няколко лъжички с вода от пастата. 5-6. Добавяме пастата на огъня и разбъркваме. Така пастата се опушва хубаво на аспаржи. Това ще бъде моята порция. Това е пастата на съпруга ми. Аспержа, но за него има и пармеджан. А детето ще яде паста с рагу, защото не обича аспержи. Вкъщи
Вкъщи сме трима човека, но всеки яде своите манджи. И така, надявам се тази рецепта да ви е харесала. Ние много обичаме аспаржи у дома и освен с паста ги приготвяме и на ризото по начин подобен на този, по който правим ризото с тиква. Разбира се, през годините и други ястия съм приготвила с аспаржи, но те са малко повече калорични. Освен пастата с аспаржи, изядах и една малка пилешка пържолка и един портокал. Понякога, когато ми е малко, изяждам и втори допълнителен плод, като половин банан, малка круша или ябълка. Ами, това беше всичко за днес. В описанието на всеки един епизод ще намерите най-важните епизоди в тази диета, а във всеки един какво съм постигнала всяка седмица, как е минала тя и рецепти на нови ястия, които включвам към диетата ми. Скъпи приятели, бъдете живи и здрави, обичайте се, живейте с много любов, бъдете оптимисти и вярвайте, че утрешния ден ще е по-добър от днешния. До нови срещи!